Ако имаш голяма мечта, трябва да направиш всичко възможно за нея. Просто балансирай усилията си по пътя. И му казах, свободен си, ако искаш да търсиш друга жена, от която да имаш семейство, защото аз не мога да ти гарантирам. Нали, нямам обещание, че ще имаме деца. Аз избрах да живея живота си с теб. Ако това е хапката, която трябва да изядем, ще не забравяйте, че любовта не трябва да е егоистична. Когато заставаш в такива отношения, не трябва да мислиш само на мен да ми е добре. Трябва на нас да ни е добре. Кой друг? Няма го това доверие между хората. А за да оцелеем, на нас ни трябва подкрепа и от хората. Да, Бог трябва да ни помага, но в много пъти Господ използва хора. И през всичките си тези години аз се заобградих с много работа и с много приятели, които по един или друг начин, да, те не знаеха проблема ми, но ме държаха заангажирана. И когато си заангажиран, ти не се вглъбяваш толкова в проблема, да. Не мислиш толкова за болката, търсиш решения, но пътя минава по-лесно. Така че намерете си достатъчно занимания, които да ангажират мозъка ви, да ви държат далеч от всякакви тъмни, мрачни, депресивни мисли. Пак казвам, битката е тук. Може би и това те е спасило да ни влезеш в ролята на жертва. А тази ангажираност, тези приятели и така всичко, което правиш. Преди да ти задам следващия въпрос, все пак искам да те попитам конкретно, дали мислиш, че когато положиш толкова много усилия, толкова много се стараеш, толкова много си търсеща, правеща, четяща, ако щеш, нали, пробваща, в един момент, може би, човек се умаря. И си казва, по-добре да приема това. И мисълта ми е такава. Знам, че ни рубуваш на някакви предразсъдъци, но примерно някой казва, нека да приема ситуацията такава, каквато е, да се успокоя и тогава, примерно, детето ще дойде, тогава работата ще дойде, тогава партньора ще дойде. Нали, някакво примирение за, как да кажа, то даже не е временно, просто някакво спокойствие. Или в твоята глава, както и в моята, нали, но да не цитираме сега, на фокуса не е върху мен, винаги трябва да се търси, да се действа, да не се спира. Не мисля, че има правилен отговор от двата. Според мен комбинация от двете, защото да, човек се уморява много. Това са много пътувания, винаги много тревоги, много разходи, чисто финансово. Ако минаваш през такъв проблем, е много тежко. А емоционалните щети никой не ги вижда отвътре. Но трябва да идва момент, в който да си дадеш почивка, да си избистриш шума, дори да се наспиш чисто физически да се възстановиш, но той не трябва да е прекалено дълго. Според мен, защото ако имаш голяма мечта, трябва да направиш всичко възможно за нея. Просто балансирай усилията си по пътя. Докато ако се отпуснеш прекалено много, се събуждаш 10 години по-късно и си казваш, тъй не е станало, що да става. Тоест мечтата вече е избледняла. За някои мечтата е бизнес и кариера, за други е деца, за трети да полетят в космоса. Имаш ли силно мечта, хващаш се за нея и работиш. Ако не спираш изобщо за почивка, прегаряш. Аз имах такъв момент, в който наистина прегорях и си казах, добре, щом не мога да имам деца, няма да имам деца. Господ е решил да нямам деца. Нали, не всеки на тази земя се ражда с една и съща мисъл да се размножава. Може пък да не трябва да се размножавам. Затова се фокусирах върху работата си, давах всичко на своите клиенти, на децата им, с тях се радвах, с тях плаках. После се събудих и казах, добре, Виолета, защо се отпускаш толкова? Нали, ти имаш огромна мечта, ти искаш голямо семейство. Винаги си искала голямо семейство. Защо в момента спря? Защо позволи тези мисли да минат през ума ти? Направи ли всичко възможно? Не. Имаш ли още възможности? Да. Какво чакаш? Може би на 90 години се събуждаш и тогава си казваш, вече няма за кога. Окей, нали, тогава мога вече да те разбера наистина на 90 ти да родиш. Чисто физически може да нямаш време да изгледаш това дете и общо взето го хвърляш някой друг да го отглежда. Нали, малко да не звучи егоистично, но да, трябва да мислим и за това, че тези деца, поне ни 18-20 години, трябва да сме живи и здрави, да ги изгледаме. Да ги поддържаме, да. Да, абсолютно. Не да ги обречем на някакъв ужасен живот, който е без каквито и да е очаквания и бъдеща. Но на 30 и няколко години мисля, че все още имам силата, възможностите и желанието да изгледам дори 10 деца, стига Господ да ми даде. Така че комбинация от двете, да не стане прекалено дълго и двете. И голяма инерция и от време на време почивка, когато стане тежко, но не прекалено дълга. Да, защото в живота трябва да има баланс. И от едното, и от другото. Колкото и банално да звучи. Никога не го научих. Аз съм на степен ента. Сега въпрос на гледна точка е баланса. Живота ми дава. Аз не знам кога да си я дам. Така че...
Балансът е много трудно нещо. Но да. Често, когато се говори за репродуктивни проблеми, по принцип, в повечето случаи фокусът е насочен към жената и нейната болка. Но това е път, поне според мен, това е път, който вървят двама души. Как успя да съхраниш връзката с съпруга си през всичките тези години на чакане, разочарование и надежда? Ако мога така да попитам. По същия начин, по който съхраних и себе си. Затрупахме се с много други ангажименти, които да не ни фокусират върху проблема. Когато разбрахме, че аз имам проблеми, не мога чисто физиологично да зачена по естествен начин, директно го попитах. И му казах, свободен си, ако искаш да търсиш друга жена, от която да имаш семейство, защото аз не мога да ти гарантирам. Нали, нямам обещание, че ще имаме деца. Ако Господ даде, даде, ако не даде, това е. А пък той искаше много деца. Може да. Беше много труден този разговор, защото инвестирах страшно много години в нашите отношения и когато се оженихме, всъщност ние бяхме готови вече за деца и ги искахме, но не исках да бъда егоист, да го вържа за себе си и цял живот той да остане без поколения за напред. Но когато му предложих това, той директно отсече и каза, не, аз избрах да живея живота си с теб, ако това е хапката, която трябва да изядем, ще я ядем двамата и до края сме двамата, каквото и да дойде. И всъщност ние просто не се фокусирахме върху проблемите. Правихме каквото трябваше. Аз бях човека, който си избирах клиниките, какво трябва да се случи, кога трябва да се случи. И той просто беше с мен по пътя. Не сме се фокусирали, не сме се задълбавали, ами какво ще стане ако или пък ако не. Не, просто всичко беше като чеклист. Направихме го, прибираме се, отиваме, връщаме се, всичко е 6 точки, каквото стане. По-добре е така, когато не се фокусираш върху проблема, защото иначе почваш да говориш само и единствено за проблема, започваш да обвиняваш другия. Нали, едните обичат да изпадат в ролята на жертви, другите са пък агресори, така че трябва да има баланс и разбиране. Ако си решил да живееш живота си с този човек, нали, той в сватбения обед, това се казва, и в добро и лошо, и в радост, и в болест, и в здраве, във всичко трябва да си с него до края. А сега какво правят? Първо не се женят. Второ, при най-малкия проблем те дават и си тръгват. Не го разбирам. Много хубав пример даваш с този твой разговор, който се провева с мъжа си, защото по този начин показваш и сила, че си била готова да чуеш отговора, защото той можеше да бъде отрицателен, нали, в случая. Но и двамата са намерили сила в себе си, за да продължите напред. И аз подкрепям това твое действие и също апелирам хората с такива проблеми, пък с каквито и да е проблеми. Аз съм човек с епилепсия, нали? Всеки си има някакви проблеми. Да апелират, да говорят един с друг и да изясняват нещата. Не, аз си мислех, той каза, ти ми каза, пък аз си мислех и накрая, хайде, както се оженихме, така и да се разделим. Много е важно да си говорят и само искам да вметна още. Не забравяйте, че любовта не трябва да е егоистична. Когато заставаш в такива отношения, не трябва да мислиш само на мен да ми е добре. Трябва на нас да ни е добре. И на другия, и на мен, и на двамата. Когато мислиш само за себе си, това няма как да продължи дълго. С този си разговор ти си показал, че не мислиш само за себе си, точно заради това, да. Много хубав пример. Всъщност в този момент идва в твоята история появата на доктор Стаменов, за който много хора чакат с години само за консултация. И това, което чух от него, нали, по негови думи, той случайно чува твоята история по телевизията с гръб. На това момиче трябва да му се помогне. Това бяха думите, които ме пронизаха, които аз се обърнах, слушах интервюто и така ме плени целият разговор, който проведахте в BTV. Аз лично не вярвам много в случайните неща и ние веднъж съм го казвала в моя канал. Не го казвам, защото си известна или защото историята ти е станала публична. Просто вярвам, че понякога хората се появяват в живота ни точно когато имаме нужда от тях. Независимо какви сме, известни, неизвестни и така нататък. И аз не вярвам в случайните неща. Още от обаждането от приятелката от Америка за предаването ми беше ясно, че няма случайни неща. Как се случи тази среща и какво почувства, когато разбра, че човек като доктор Стаменов е решил да подаде ръка точно на теб? Доктор Стаменов е име, който няма как да не остане нечут, ако минаваш по пътя на инвитрото и търсиш отговор в България. Още 2015, когато аз получих диагнозата ми,
веднага исках да запиша по него част, но тогава се чакаше 3 години. Сега, доколкото знам, е 1 година, така че срокът е доста по-малък. Точно когато имах най-голяма нужда и ми подаде ръка по абсолютно човешки начин. Аз дори историята не знаех как е разбрал за мен. Аз се чух в BTV, когато бяхме заедно. До тогава знаех само обаждане от екипа на BTV. Доктор Стаменов иска да те види. Бях в шок. Доктор Стаменов. Сигурни ли сте? Даже мислих, че някак се базика с мен, че си прави лоша шега. Не, от екипа на доктор Стаменов, Надежда, трябва да се обадиш, така и така. Звъннах и може би колко половин час беше разговор. Аз през цялото време мълчах, не знаех какво да кажа с жената, с която говорих. Не можех да повярвам, че доктора иска да ме види, макар че чаках пак около месеци нещо за час, в който да ме вредят изобщо за консултацията. Нали, не стана от днеска ела след 1 час. Да. Така че и си минах по целия канален ред, по който си минават всички момичета. Не съм с приоритет пред никой, седя си, чакам си, записвам си часове през регистратура. Но тази подадена ръка със сигурност беше отговор от небето за мен, за всичките часове, мъки, години и страдания, които трябваше да приема, включително и критиката, която поех след самото предаване, защото излизайки от реалитито, аз не очаквах, че съм се превърнала в негативен герой за много хора и че, видиш ли, съм използвала собствените си проблеми и слабости, за да стана известна. Нали, славата е нещо, което аз не вярвам много в нея, защото човек да ти пляска до 3 дни. Аз също не мисля, че, както ти казах, че е случайност. И ще ти кажа, защото точно не вярвам още в това нещо, защото ти не си седяла и не си чакала чудото просто да се случи, така както го каза и малко по-рано. Ти години наред си вървяла към това нещо. Не си се отказала, продължила си да търсиш решение и си вярвала, че има път напред, въпреки всички разочарования. И понякога ми се струва, че когато желанието, постоянството, вярата са така достатъчно силни, нещата започват да се случват по някакъв начин, който трудно може да обясним, че е случайност. Нали, сега винаги ще има хейтери, винаги ще има хора, които така без работа и се чудят, нали, на кой как да му направят забележка, защото е такъв и онакъв, но тук вече говорим за човешкото. При тези хора няма, аз лично смятам, тази част. За хората се чувстват самотни. Много пъти съм разсъждавала защо се изливат мнението си, без значение, нали, негативно и критично. Хората са самотни, нямат приятели, нямат какво да правят, така че аз ги съжалявам повече, отколкото да ги мразя или по някакъв начин да ги хейтя, обратно не. Даже с усмивка отговарям на всеки един от тях и ако трябва да бъда честна, за 1 година по-късно почти вече няма хейтери. Те се хващат за някакви дреболи, които са стари бабини деветини, които никой вече не вярва в тях. Повече останаха хората, които наистина виждат полза от цялото споделяне, от примера, който се опитвам да давам. Това е по-ценното. Абсолютно. Ще ни разкажеш ли за момента, в който разбра, че мечтата, за която си се борила толкова години, вече е станала реалност? Как реагира ти, как реагира съпруга ти? Имаше ли изобщо дума за такава новина или това беше един от тези моменти, в които емоциите говорят повече от думите? Излизайки от кабинета на доктора и звънейки на мъжа му да му кажа, че сме с положителен тест, може би бях най-безразличната и безчувствена бремена, която някога сте срещали. Изобщо не реагирах, не осъзнавах какво се случва. За мен беше като преглед. Добре, всичко ти е наред, тръгвай си, ще се видим другата седмица. В момента, в който не чух биенето на сърчицето на бебето, това се случва вече към 3-я месец, не осъзнавах, че нещо в мен се случва. Просто си беше като преглед. И даже чак сега, когато започнах да ритам по-осезателно бебето и да го усещам, осъзнавам какво се случва. Не си заложила на големите очаквания, докато не е настъпило основното. Защото много време си чакала, според мен. Имала си опит, може би, преди това с положителни тестове. Преди това имала ли си опит? Нямах нито един положителен тест до сега, така че никога не съм знала да ти кажа, че като времена си. Всичко беше винаги негативно. Че докторът ми каза, прибери се и се зарадва за този живот, аз съм равна и тя. Ами види ти толкова години го чакаш, че не можеш да го знаеш.